Здравейте, скъпи приятели! Здравейте отново от нас с малко закъснение. Доста голямо, така се случи, не станат нещата така бързо. Пак сме при вас и днес сме, къде са намерени, папка? Пловец, на морето! Къде точно? Ресторант Амбелец. Така, ресторант Амбелец. Днес сме гости в този хубав ресторант, обаче на нашия канал ще представим един гост, един бач, който днес ще бъде в канала. Който е кръстникът? Кръстникът, да, кръстникът. Това се ред. Добре, достатъчно. Кръстникът, нека да ви представим заедно с папката, който днес за мен ще бъде първител, за да може да се съчетава с кръстникът. Искам да ви представим днес шеф Вълчев. Заповядайте! Много ме здраво! Добрете в нашия канал. Сега шеф Вълчев ще обясни какво ще правим по случай случката, за да може да върви канала. Днес сме съчетали гостуване по един много специален повод за всички и няма да се държим в тайна и ще направим едно традиционно ястие, печено агнешко с доктор. Браво! Папка чуто ще пише. Ще опитам. Какво? Ще опитам. Ще излиш много на съмня. И така, след малко ще ви покажем продуктите, рецептичката и как шеф Вълчев ще покаже как масажира агнешкото и така нататък. Останете с нас, продължаваме след малко. Понеже месото, което купихме, една част е нарязано на порции, обаче имаме желание да направим клешките цели. Ще се наложи да ги разрежем, за да може всичкото месо да достигне кулинарна готовност едновременно. И пак да имаме цели късове и това, което е на порция, да го използваме съвършено. Папка да видим това. Вирам! Добре. На пресния джоджен за окисяването използваме листата. С тръковете ще сложим в тавата, за да се бульон. Разбери се на Великден. Да, виж как тежи. Пресния джоджен. Вземаме солта. Така, имаме спешна процедура. Да, на здраве, да може да ви работите, вече не става. Оператора ще изчака малко, има време. Сега ще продължим по откусяването на месото. Откусяваме, разбира се, сол. Шеленките. Сега папка, как става? Сега ще масажираме с краве масло. С асистенцията на Павел. Давай папка. По-да замахат на фото на всякъде. Намажем така хубаво. Така, цело разкриваш. Навсякъде. Така хубаво ги се подредиха без да искаме в канала. Режисура с малко ще бъде... Сега с червения пипер пресваме и също го откриваме. Давай паска. Пак масаж навсякъде, папка, не само на пулсото. Той да хареса бота, явно ще стане така да сложим зелените подправки. Розмарин. Пресен розмарин. Десна подправка за агнешкото. И в случая ще помолим голямата панда да се спира с дъното. Вътрешно ли е? Малко винца в агнешкото. Малко, много. И моята тайна за хубава коричка на агнешкото месо е да го поръся леко с Брашно.
Това е нещо, аз не го знае, като научаваме нещо много. Стане хубава кърчка, запечено, хрупкаво и сочно. Браво! На дъното ще налием около един пръст вода. Да се получи едно хубаво бульонче. И после ще направим един хубав сос запечен месо, който ще дернем. Имаме си конкуренция. Не, нямаме конкуренция, просто чуй както ще върс. На здраве! На здраве. Сега ще сложим олио, За добре свършената работа. да се задуши месото. Първото. Да се спира. Аз пак няма да пия. Слагаме и да спираме. И слагаме в печката да се пече. На колко градуса? Ще го печем на 160-170 градуса около 2 часа и половина и ще го проверим. А в началото е ли добре да се включи на 200 градуса да грее фурунка и после да се навери? Тя фурунка при нас е кондактомат, вече е загряла. Това е професионална работа, аз казах директно вкъщи фурунка. Благодарим ви. Да покажем резултата след малко. Да, след това ще видите резултата и пахтата ще опита първи, дали както винаги. Да. Браво! Благодарим ви, останете с нас. Здравейте, скъпи приятели! Сега вече започваме дроп фармата и ще ви кажем нужните продукти за дроп фармичката. После ще видите нагледно как ще се приготви папка. Какво трябва за дроп фармата? Английски дърволи, Добре. масло, черен пер, ориз, сол, пресен джонджан, Това е, правилно. моркови и Пресен. пресен. Браво! Така, Така, за заливката отгоре, какво ще има? яйца, брашно и сирене. Сирене! Да. Може да Сега стане. в салатата, тук ще сложим кисело мляко. И кисело лице с Много. Да, той е прилично малко на сирене. Да. Така, сега ще нарежем лука и моркови. Какво? Да, необходимите продукти. Да. Казваме се на здраве. На здравешка, да. Трябва винаги да се казва на здраве. И заради... И да започваме да готвим. Сега да нарежем зеленчуците. Пакта къде е? Гледам! Добре, бе, там. Може ли да? Този епизод на мен най-много ми харесва. Галина, това ти е любимия епизод. Но тебе че е любимия епизод, че отпиш. Не е вярно, Павеле. Предлагам да викаме все повече гости в нашите. Мога да ви Да не съдействам. излюбим цялата вода. Мога да ви съдействам с колеги Ето. и от епизодите да участват професионални госпати от време на време. Браво. Обаче искаме да има и време асистентки. Асистентите с най-голямо удоволствие ще ви съдействам. Браво. За асистенти. Следващия епизод ще бъде в някое тайно място Гърция. Не, Гърция правихме. с тайни продукти и тайни. Хора за Гърция аз ще. Тайни съставки. Аз призовавам автоматите да ни препоръчат на спонсори и Да. да рекламираме техни продукти. Да, В наистина. момента предлагаме страхотно вино, Роуз. розе, безплатна реклама на Тера Тангра. Да. Това е чудесно. Много добро е. Много. Аз не пия вино, но ми интересно много. Това е третата бутилка, докато готвя. Що каза? Извинявам се. Трябваше да кажем, пиши коментарите според вас, която Дичи го каза. Добре, в коментарите напишете колко още бутилки ще изпием до края. вече. Късно вече. Колко бутилки ще изпием до края. Добре. До края, добре. И сега ти, до края. Сега 3. И сега ще гледате, ще видим с продължението на дроп фармата. Станалите вече накрая опитване. Дегустацията ще е най-добрия момент. Да. Доскоро до след малко. Чедо! Какво е това? Това е йоркширски пудинг. Реших да го представим като изненада. Но ще го представим как се приготвя в друга рецепта. Ужас, ужас, ужас. Агнешкото месце се подхожда чудесно с пресен лук
Не може ли чесън? Може и чесън, но нямаме. Сега ще сложим най-хубавата мръвка. Слагаме едно месце. Сега ще сложим и дроп сарма, защото много се подхожда с дроп сармата. Малко кисело мляко и слагаме малко. Това съм направил йоркширски пудинги, много се отиват с печено месо. Това е чудесно предложение с сосчето за печено, което сме направили. Пълним малко в йоркширския пудинг. Слагаме на печеното месце. И Павче, изведи носните кърпички, защото ще има разплакани хора отвън. Защо? Това е нашия специалитет. Да пляскаме малко. Правилно ли го прави? Много добре. Дай порцията на рожденика. Та се това е за тебе. Браво.